Така, добър ден! Това е броят затворниците на списание Европео и огромното ни удоволствие да ви представим на живо и във видео, не само в текст, една от най-знаменитите фигури в модерния български живот, за което вече едва ли има много българи, които да не знаят за Савко Калата и за което става все по-трудно да определим той много знаменит затворник или много знаменит писател. Тези неща понякога живеят заедно, но за разлика от политиците, първо си затворник, после си писател. При тях е първо си политик, после си затворник, не при всички. Не при всички. Така, все пак, Савко, да кажем за протокола, чисто статистически данни, колко години присъди, колко години ефективно и горе-долу къде по места? Общо натрупаха са 36. Присъди? Присъди. Да. Години, като години, 36 години, чисто излежание, 11 години, 8 месеца и 20 дни. С помиловки. Тогава другарите, тати беше комунист и ни даваха помиловки. Благодарение на другаря Григор Шопов. Да. А ти си бил обаче обявен за ООО. Трябва да обясня какво значи тия три ОО-та, защото така се казва текста. ООО. Това зависи от следователя. Следователят ти дава едва ли не определение какво представляваш. Опасен рецидивист. Опасен рецидивист. ОР. Да. Особено опасен рецидивист. Особено опасен рецидивист. Особено опасен за обществото рецидивист. Три ОТА, значи особено опасен за обществото рецидивист. И... Е, как следователя, това не го ли определя съда? Не, значи тогава, по тези времена, нас не съдеше милицията, не съда. Дори един наш общ приятел, Тодор Батилов, лека му пръс, още преди да отида на дело последната присъда, която ми дадаха 12 години, той ми каза, няма страшно, ще осъда 12 години, всичко уредено. Няма страшно, ще осъда 12 години. Разбираш ли, така ми го каза. Те си определяха, всичко беше към МВР-то. Съдиите бяха, няма да забравя една съдийка, мен ме съди, тя беше с една плетена риска и като ме съдеше и като гледаше наоколо роднините, тя се разплака. Докато сега, като ги гледам съдиите с смерти, де си мазани и такива, едва ли някой се да... Да, къща е тук на Буджака. Да, добре, но се намираме в казана на Савко, да кажем, защото споменаваме Буджака, това е местността край Созобо, където се. Той Савко не ти е моя голяма страст да прави ракия, просто един ден почва да спори с жена си, която казва дай да направи. Да, той казва, ти е мързаливи созопочари, кой дойде да мари ракия. После го видите нали, тук на картинката, е изключително съоръжение. Виенско ли беше Савко? Виена ли да? Да, австрийски. Австрийски казан с два стълба. Връщаме се към тая важна тема с затворничеството. Носил си пионерска връзка само един ден, доколкото разбрах. В смисъл, в деня, в който ти връзват връзка, правиш и първия обир и на другия ден ти е взимат. Трябва да го разкажеш. Детска игра. Деца играхме с прашки. Ти поне си идвал с Созопол като дете и помниш, сега на този огромен хотел там на пристанището, той е мастодонт, имаше казино, Созополско казино. Така викахме на летните ресторанти. Да. Казино. Казино. И деца с прашки чупихме без да искаме прозорица. Вратовръзката не я свалям как първа група. Ние бяхме първа, втора, трета група. Първа група влезах. Не, че бяхме примерен или отличник, но мама имаше много връзки пак. Чупихме прозореца, чакаме някой да дойде да не подгони, никой не дойде, от любопитство влезахме вътре и почнахме. Всички почнат да цигарки взимат, бутилки взимат и такива. Аз пък дръпнах чекмедженцето. То пълно с пари вътре. И оттам на стрелбището и до вечерта не хванаха, естествено. Предаяха да добър. Да, защото който минеше край сладкарницата, всеки от класа го черпих с паста и с торти. И боза, паста, торти и боза и на другия ден изправен на дъската, не мога да срама пионерската връзка, вземаха ми пионерската и ме сложиха да седа на последния чин с Гюла циганката. Имаше една циганка, която трети, четвърти път повтаряше в трети клас. Гюла циганката е много хубаво. И от тогава ми тръгна името Клефтарус в Созопол. Клефтарус на гръцки значи крадец. Крадец, да. Казваш на едно място, затворът не превъзпитава, там може само да си повишиш квалификацията. И след това обяснява ти си научил всичко за касите от Стефан Германица. Трябва да ми кажеш някои думи за него, но преди това ти всъщност влизаш като крадец на автомобилни гуми. Като обикновен крадец, тогава знаеш... Първата присъда за колко време? Първата присъда беше 2 години и 8 месеца. 2 години и 8. С реално излежаване. Но се предполагаше, че те си 8 месеца там, по 2 за 3 сигурно. Да, така е.
на пазара нямаше гуми, ние намерихме лесното. Вечерта отиваме, двама дигат, слагаш тухлата, сваляш гумите и продаваме на пазара гуми. Значи, знаеш, трябваше да чакаме мототехника да си купиш гуми. Намерихме лесното. Хванаха ни, естествено, защото не може сега. Знаеш, всеки втори барман, даже и съпругите ни бяха уши на милицията. Всеки втори те докладваш. И не може вечерта да си в заведението всяка вечер, пък да не работиш нищо. Как става този номер? И влезех в затвора и за мой късмет в дърводелното бургаски затвор лежа Стефан Германица. Лека го пръс, убиха го. Стефан Германица, ако трябва нали, да се класифицират касоразбивачите, може би след Пантуди, това е едно от имената в българските. Значи там касоразбивачите са тежко атлети. В братския Съветски съюз и ми викат медвежати. Да. Мечкари. Мечкари, да. И от къде от любопитство, къде от приятелство, така. Добре, така как, Стефан... как върви образователния процес, след като нямаш каса в затвора, до която си? И нямаш каса, ама започваме с първо с брава, обикновена брава. Да. После започваме с катинар. После започваме с наистина с теория. После него го викаха два или три пъти от среща, имаше Родопа, няколко предприятия, Гочо Иванов, като заключваха каса и го викаха човека да отваря каса. И един път се наредих аз покрай него помощник да отида и аз. И видях и се учи. После точно с него обрахме касата на затвора, когато вземахме на арабите дрехите. На арабите костюмите. Да, костюмите. Ма той ми е тук костюм, аз се го имам. Сериозно, аз се го имам. Той ми е легенда. Това ми е първата отворена каса. Трябва да кажем на зрителите и читателите, че всъщност касата, за да бъдеш ти осъден, тя е изключително важна да бъде намерена или поне инструментите. Тя е корпус деликт, тялото на престъплението. Защото ако те хванат с парите само, примерно от Океанска Ривол, ти може да кажеш, намери ги на улицата и ето тъкмо отивам към милицията да ги дам и вие ме срещате. Докато ако не те свържат с касата, няма как да те осъдат. Поне по процесуалния кодекс. Тоест, вие какво ги правите? Като я хванете касата, я хвърляте във вода, какво се случи? Това ще го кажа, обаче... Процесуалния кодекс по това време не важи. Да, то беше друг, да. Да, нарочилите следователи, ти си край, въпросът приключва, ти си. Ама не съм, ти си край, въпросът приключва. В една каса в село Черноморец на Теки Зесето, понеже беше точно пред МВР-то, как да вземем касата, почнахме да суркаме масата. Касата беше някъде около 70-80 кг. За да не ни гледат шенгето от среща. И суркахме касата, вземяхме я, свалихме я долу, закарахме я в отмали, там я отворихме. Тя беше пълна вътре, с едно време помниш чехите и поляците ги храниха сини бонове, да, с сини бонове, естествено. И една милиционерска шапка вътре. Една милиционерска шапка. Вечерта един от милиционерите пил до късно и си забрал шапката на... И тази тя не е барманка, знаеш, едно време не бяха бармани. Бюфечийката я дала там на шефа, който е на РПК-то и той я затворил вътре в касата. При 3 години наказана ми дойде един мъж и ме гледа се така много криво. И аз викам, какво стана нещо, да не съм го бърка. Той вика, заради те ме наказах, от това дете ми взима шапка. Да. Та после тази каса я вземахме, я хвърлихме на стария мост на Бургас, като влизаш на моста сега с Созопол Бургас. Той беше един стар мост. Естествено, като те хванат, значи, как действа крадеца с много, много престъпления? Започва се признава всичките, защото за всяко ти дават едното една година, другата година и половина и накрая ги акумулират. И става една присъда. Ако кажеш сега, че с тебе сме крали два пъти, но след 3 години тебе те хванат в друга кражба и ти признаеш тази кражба, дават ми я като присъда и аз трябва да я лежа. Допълнително към моята кражба. Затова ти почваш да си пееш всичко. И спяхме за касата на Батилов. Батилов тогава беше и шеф на леководолазите. Дълдисват и вадат още една каса. И на другия ден, рано-рано, сутринта при следователя. Откъде е другата каса? Коя каса? Другата каса. Ма няма друга каса, ни една каса само хвърлим. Някой преди нас беше убрал касата и беше я хвърлил. Друга каса. Друга каса. Добре, като говорим за затвора, защото все пак темата е затвора, не толкова самото престъпление, като организация, като философия. Ти казваш на едно място, много се забавлявах с този цитат, че всъщност затворът е мечтата за добро обществено поведение. Железни закони, които не могат да не се спазват. На фона, особено на днескашните общества, където закон е доста колебливо понятие, поддържи тази теза, че една добра организация е затвора? Не, не.
Сега затвора вече не е добра организация. Там, тогава, по това време, не знам, ние се борехме да оцеляваме. Борехме се, за да оцелееш. Защото не знаеш, например, ще ти кажа случай в Пазарджик. Старшината го боли зъба и за да му мине зъба, влиза в тежкия салон, има тежък салон, където лежат с по-големите присъди или пък тези, на които следовател е писал три пъти О. Значи имах удоволствието да леча 2 години и 8 месеца в такъв салон, защото следовател ми беше писал изолация пълна. Дори тогава Топкоров, най-големият убиец на убийците от държавна сигурност, се чудеше какво толкова съм направил, че трябва да бъда изолиран. Аз бях 48 кг с дрехите заедно. Та, боли го старшината зъба, отваря килията и почва да бие първия, който му падне, за да му мине зъба. Този изолатор не е, не е карцер, който си сам в не, не. Той е просто изолиран от... Какво нямаш? Ти си изолиран, разходка. Казва се тежкия салон, да. Тежък салон. Да. Там по принцип лежаха осъдените на смърт и политически затворници. В Пазарджик пращаха политически затворници, които трябваше да си заминат скоро постижно. Не като другаря Ахмед Доган. Да. Може би ще кажем нещо за това. Ярките образи в затвора. Нали? Стефан Германец е един. Кажи някое друго име, което е така, може би по-широките хората го знаят. Ами хората не знам дали знаят. Например, ние в Бургас имахме един Димо Дачев. Нещо, което просто посред бял ден да видиш, трябва да се скриеш от него. Той беше горил изключително добряк като човек, за да не му влезеш вътре в периферията и да не го настъпиш. Беше някакъв гигант с някаква страхотна, невероятна сила. Аз като се скарах с някой, се отивах към към Дима, то що разправиш си мушение, бе? И Дима отиваше и го мяташе. А Дима Дачев беше нещо страхотно. Последната му присъда, питам го, бати Дима, за кой лежиш? И той вика, една сервитьорка го излагала и той е тупнал леко по дупито. Изкарал е далак. Значи, ма нищо не направи, тупнах и леко вика по дупето, изкарал е далак. Аз с очите си видях, значи това е някъде 66-7 година, когато в Бургас Димо го подгониха едни милиционери, той, по-точно той подгони милиционерите, те влезаха в Москвича, той фана Москвича и го обърна. Оттам нататък си представя за какво говори. За какво живот? А този, който е прототип на героя на... Илия Барото. Това беше... Значи, смятай, след като попадна в Пазарджик, този човек беше барман на служебния бар. И с Топкоров си говориха на ти. Илия Барото. И половината от питието от служебния бар идваше при нас. Барото ги продаваше. Беше невероятен. Докато ти говори и вече край. Парите ти са изчезнали. Асен Кебапа... Бекето. А той Илия Баров е, е такъв измамник. Измамник, да, да. Той, който си смени имената. Точно, да, да, да. И Ятребовски. Значи измамника в затвора е, той е черешката на тортата. Но не говорим за дребни измамници, говорим за... Значи тогава, по това време, той се е представил за служител на държавна сигурност. И е отивал по затворите с кетап. Значи представи се за какво говорим. Да има смелостта по това време, да носи документ, че е държавна сигурност. И след това се изцедира да. Смъртта, той е известен. Да, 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 истина е, да. Да. Майва жените, медицинските сестри да го изкарват от... Кой друг? Жоро Илиев докараха в... Така това е Георги Илиев политически. Този ли е Георги Илиев? Георги Илиев мутрата. А, малкият Жоро. Малкият Жоро Илиев, да. Кюстендилица докараха в Болодол, заедно с Бретона. Да. И него докараха в Болодол. Те бяха млади момчета. Учиха се на занаят. Да. Е, научиха се. Да, да, да. Емо Бретон е легендар. Жоро да. По така, то е друго там, таки, държавна сигурност. Да. Го взема. Но аз ти говоря от тия знаменитите, нали, от соц време, големите образи. Ще кажем някои думи за политическите, за сигурност. Защото има един Илиев, който се опитва да взриви паметника на Ленин, на Сталин. Той доста... Жоро Павето. А, така, с да. Жоро Павето си бил, да. Жоро Павето в Софийския. Да, да лежах... Ян Чутаков лежа тогава, да. По него време в Софийския затвор. Много, много. А Жоро Павето, той не е ли психично болен? Той, в смисъл, так, поне така се представя. Да, но, да, но там нямаше дали си болен или не си болен. Лежиш, ето ще ти дам пример. Нали, сега, всеки, който влезе в затвора, на втория ден се разболява и вече тежко болен. Мисля, че вчера или онзи ден писаха, че на Милен Цветков онова момченце са го пуснали. Не, там само мярката му сменя. Да, не е за болест. Да, както и да е, но
При нас, например, аз съм свидетел, когато е бол долу една скала от нас е на един кръка, човека си изкара присъдата на патерици без един крак и през цялото време, понеже спяхме един от друг, вика, гърче крака, ма сърби, почерпи са, почерчи са, бе. Не, он е дето ми го няма. Абе, ти са бала, ма ли ма взимаш, бе? И после да, един лекар ми каза, че да. Действително мозъка си му работил. Да, да, да. Много, много, много драматични истории. Политическите, да кажем някои думи с тях, ти на много места твърдих, че Пазарджик си е била просто машина да ги убиват, а даже имаш и така свидетелски показания. Аз съм лежал, да, с двама политически, Петър Пасков. Петър Пасков, който преди 9-ти лежи по затворите като комунист, след 9-ти, понеже е много близък с Гемето, след 9-ти отново е, отново е политически. И с небезизвестни Георги Заркин, който искаше тогава да направят преврата срещу Тодор Живков, генерал, заедно с генерал Анев и с Гороня. Георги Заркин го убиха не пред очите ни, но пред ушите ни, защото там изкараха го на колелото, така се нарича, всеки етаж се нарича колело, и го убиха с колове. Да. Казах го в едно предаване при Хачо Бояджиев, Полет над нощта, и сина му на Георги Заркин, Лъчо, ме намери и разказах историята за баща му. Но там политически затворник се пращаше с една единствена цел. Не знам защо и как и каква е цел, защото има и друга цел. Такива, които донасят, да, на държавна сигурност. Не, един небезизвестен наш политик също лежа там, в Пазарджик, но сега е един от доста заможните. Ти си бил затворен в едно много тежко време, в което няколко пъти споменаваш, нали, абсолютно всеки охол, всеки доносник, всеки клевети. Добре, как си чисто психологически издържаш на това, като знаеш, че, нали, каквото и да направиш, неминуемо ще те хванат. Защото нямаш шанс, няма идеята да... Ако да те хванат, някой ще те наклевети. Буквално някой ще те наклевети. Като си харчи парите, като ги криеш, като просто за да ти направи мръсно, защото вече ти е излязло име. Знаеш ли... Ти се примирява с това, че ти си постоянно следен, постоянно дебнен, нали? Дребните хитрости, как те спасяват от това? Това е като... Все едно да видиш шансата, много стръмна шанса, да караш ски, но да не си добър скиор. Да. И като виждаш другите как тръгват, да тръгнеш и ти. Същата работа. Значи, много често си задавам въпроса, защо всъщност съм го правил, като това, което съм крадял без да лъжа, веднага съм раздавал. Имам един много интересен случай. Сидим вечерта в Приморец с приятели и сервитьорката реве, какво стана? Мъжа ми се върна от рейси, не изгони с детето. И сега намерих квартира, нямаме печка. И папито се обади отзади и вика, те отсреща в стройобединението им докараха днеска нови нафтови печки. Ще почерпиш ли? Тя вика, ще почерпа. И ние влязахме отзад да вземем нафтовата печка. Но докато влезем да вземем нафтовата печка, видях касата. И очите ми се заковаха там. Бръкнахме вътре, за онова време ти говоря 70-те години, да намериш 7-8 хиляди лева в каса, се представяш кога, предположение, че една жигула струваше 4-5 хиляди лева. И до сутринта парите ги нямаше, но никога няма да забравя. В момента, в който излизам през позореца и замръзвам, виждам, Бог да го прости, Жоро Дългия, полковник от МВР, на ъгъла, тогава не беше полковник, беше лейтенант, стои на дничи и викам, край, хванаха ни. До тук бяхме. И той ми прави така ела и аз вървя къд него, ма усран вече до уши са, чуда какво ще му каже. И той вика, виждаш ли она е проститутка там? Вчера я изселих в Айтос и я гледай, днеска е там с гърка, за 20 долара му прави френска любов. Аз тук вътре имам 8-9 хиляди лева, той гледа проститутката за 20 долара. Улекна ми. Сякаш се състезаваш с времето, така беше, не знам защо съм го правил. Адреналин. Връщам се към тази тема за затвора като съвършена организация по времето на соца, защото в момента сега с пари всичко се пробива. Знаеш, те си вкарват телефони, телевизори, наркотици, да, момичета, какво ли не се е случило в затворите в момента. Но тогава възможно ли бяха такива неща? Възможно ли е да заобиколиш с пари, например? Защото самият тъмничар не може да е пари, те ще ги покажат. Нали? С пари не, но имаше и геволия. Ще ти дам един пример. Зака Печето. Да. По политическата част. Политическата част. Казах ти вече, и ти сигурно и знаеш, че баща ми беше, да, виден комунист, така да се каже.
И се ми даваше по-свободно. Калата ела да изчистиш канцеларията, калата ела това. Чувстваш се по-свободен. Влизам вътре в канцеларията му, два телефона. Единия с катинарче, другия без катинарче, с шайба. Взимам и сменям, как се казват тези... Муфите. Муф, да, сменям ги и почвам да си набирам вънка. Който мине, искаш ли да говори с вашите? Пет лева и давай говори с вашите. Това не беше нашите говори. Но я правих в интерес на истината, състезавах се с времето, правих. Винаги имаше, не можеш вътре... Значи, поставен си в такива условия, в които просто се чудиш капка вода да има и ти да я вземеш. Но беше изключително тежко, защото в интерес на истината, както ти казваш, надзирателите бяха изключително строги. Естествено, ако говорим за човешка гледна точка, нали, имаше един бай Илия, стар рибар, също познава жена ми, даваха, а нашия телевизор беше в коридора и имаш право да гледаш само новините. И аз му викам, бай Илия, тази вечер ще дават един матч, да гледам нашите националите ни, като станах. И той вика, като дойда на проверка, разхвърли си леглото. И аз нарочно разхвърлям и той влиза вътре за проверка, брои ти, чие е това легло? И аз, мое граждан страша, изи вънка да чистиш коридора, мамицата ти мръсна. И аз цяла нощ си гледам телевизия, докато изгледам матча. А кажи ли в организацията на затворническия живот, като може би е много важно да го кажем, тя си има, нали, собствени правила, собствени закони. Оставяме на страна иерархията. Може би трябва да кажем и за иерархията, нали, авторитетите, кофтитата, нали, да. Всичко това да го обясним. Но просто как изглежда там живота? Нали? Той има външни правила, но има някакви вътрешни правила. Но зачем много често ти спомени си говориш как играете карти. То, нали, не е разрешено си не. Карти. Не, как? Да, как си ги правите? Рисувате ли си ги вкарвате? Не, вкарваме си ги. Ами идват ти на свиждане сега. Носят ти консерва, да речем, не всички консерви се отварят. Носят ти нещо багаж. Или пък ето, например, както аз имах възможност да излизам, да влизам, защото, нали, началник на затвора, близък, роднина, шофьор, влизах отзад, излизах отзад. Има 2-3 входа. Единият вход е отзад за дърводелната, да вкарват материали. Заедно с материала вкарваме и карти, пари. Например, аз в затвора съм виждал в Пазарджик толкова с пари, колкото сега не съм виждал. На маса играят комарджи. Носят им, близките им носят. Кой в консерва, кой завити в саламите вътре. Абе, какво ли не се измисли? Да, затворят за кости пари, освен да ги разиграваш. Да. От лавката, да, може да купиш някакъв неща от лавката. Или? От лавките не, от лавката според режима, който, значи, общия режим имаш 10 лева, строгия режим 8 лева, усилено строгия 5 лева. Право. На месец да похарчиш. На месец? На месец да похарчиш. Как, на месец? На месец, да. На месец това ти се полага. 25 сотинки беше ардото. И се купува шарда или едно лукумче, една вафличка и това ти е. А сега е не свободия, а слободия от всякъде. Да. Това е според... Имаш невероятен закон в затвора. Никой няма да забравя. Там да шавниш, да мръднеш. Докараха ни едни лампи, сложиха отпреде. И в момента, в който прекрачиш само бялата линия, ако искаш да извикаш старшината, нали, трябва да застанеш на бялата линия, ръцете отзад, граждан старшина, лишение от свобода. Еди, кой си... Решете да се обърна. Така. В тежкия салон не можеш да тропаш по вратата. Има флагове, така наречените флагове. Едно дърво, което от външния край... Се вижда, да. Да, се вижда. И трябва да го бутнеш. Старшината, ако погледне в салона, ще ти виж, защото салона е с плътна врата, не с решетки, с плътна врата. Да. Ако благоволи да влезе и да те види, ще ти обърне внимание. Въобще не го интересува дали те боли нещо, например след 9 часа дори да си болен, няма право страшната да отвори килията и те закарат на лекар. Това бяха правилата тогава. В интерес на истината, ако трябва да съм откровен, железни правила, но така трябваше да е. След като си лишен от свобода, ще си носиш всичките гиволия. Няма да прекаля, ако ти кажа, че имаш и старшини и наши хора. Наши хора, значи, той си взима неговото. Да. Пък плюс това той знае, че като разреши на... Например, аз като бях кмет. Знаеш ли какво значи да, кмет? Аз знам, трябва да обясним да разбери. Да. Какво е кмет в затвора? Кмет в затвора, това е председател на отряда, на който си. Ти трябва да казваш кои излизат на работа, ти трябва да казваш кои са болни, ти трябва да докладваш на отрядния председател. Да. И ако си малко по-грамотен, естествено, или с връзки там, това, и се уреждаш. И аз съм бил кмет и в Бургаска, и в Бобовдолския затвор. В Пазарджик не.
В Бобов дол идват при мене, гърче, тази вечер ще има поста. Поста казваме на местото, където ще се разиграват парите. Тази вечер ще има поста. Там е по-свободен режим, там заради работата в режима е по-свободен. И естествено, отчита се, 20 лева се отчита и аз го оставам. По същата причина и старшината. Няма да забравя в Пазарчик, имаше един... Всички се страхува от него, Благо Лазаров, старшина. Вечно крив, но не знам, към мен беше много разположен. И един ден нещо си говорим, аз му викаме, старши, ти селска ракия имаш ли? И той каже, как да нямаме? И аз викаме, кой я правиш? Знаеш от кога имам. Викам, старши, 50 лева дават за едно кило ракия. Кой дава, бе? Теб не те интересува. Дават 50 лева за едно кило ракия. И как няма да донесе 2-3 кила? Даваме, заплатата му беше 120 лева на човек. Ето, виж. На 24 години си бил, когато за първ път обявяват за особено опасна. Да. На 24 години. На 24 години. Бъде, като влез такова младо месо в затвора, не те ли побъркаха старите? Така, не, защото попаднах в изолатора. Всъщност, ти попадна при супер рецидивист. Да. Не, изолатора си сам в килия. Да, в тежкия салон съм сам в килия. И точно това лежане по килиите, дългото 2 години и 8 месеца, което ми се натрупа се в изолатор, като се качиш горе, аз ти казах и Топкоров ме вика да ме разпределя на работа, обаче чете, че следовател е писал да не бъде, да не бъде изваждан на работа. Стои и ме гледа и вика, бе, какво си направил толкова, бе? Тук имаме убийци, изнасилвачи, имаме политически. И нали всеки има право на... Ти какво си направил толкова? Следовател така решил, така писал. А той всъщност ти създава авторитет после, когато се появява. И когато лежиш повече в тежкия салон, още докато се качиш горе вече, то се носи от тежка и изкарват еди кой си лежал 2 години и 8 месеца изолатор. И вече започват. А има нещо друго. Аз, когато за пръв път попаднах в Пазарджишкия затвор, защото още с влизането в затвора ме изпратиха в Пазарджик, а Пазарджик е затвор само за рецидивисти. Да. Така е решил следовател, така ме е пратил. И попаднах на, понеже говорим за отдела, споменах легендарни затворници, Петър Тъмния, който лежи от 17 годишен като горянин. Ага, то от горянин. Чувал си за горяните. Двамата му братя и бащата убити. Петър Тъмния остава. Това беше едно старче, което дори и старшините го заобикалях. Той беше готов веднага на някой да му отреже за секунда главата. Та попаднах той от Грудово. Попаднах на това старче и на Весо Пичкелето. Също един легендарен бургаски боксер, който като първата сутрин, като отвори килията и като ме видя, вика, след като ти влезе, значи ние трябва да излизаме. Да. Та те ме вземаха под крилото си и нали, оттам нататък разпределиха ни да правим колчета за градините, те колчета, бетонните колчета. Е как да направя 50 колчета днеска на ден, като не е възможно да ги направя. Обаче Петър Тъмния само правеше така на циганетата, ти 10 колчета, ти 5 колчета, ти 3 колчета и веднага се струпваха при мен колчета и вечерта се прибираме, кълата е изпълнен нормата. А след това съм вързал 10 колчета. И това са хората, бат Пешо, те всъщност ме избутаха и напред. Те ти дават авторитета и зависи с кой дружиш там. А какво се случи с този Петър Тъмния, ти знаеш? Почина. В затвора? Не. Излезе и на третия месец почина. Но, мили. Той беше, не знам, има един филм, той цял живот е лежал в затвора. Той не може да се представи да излезе навън. Нямаше живот за него, защото всичките му родини избити. Ти си ми разказвал, ти разказваш книгата за един такъв, който го пуска, дето обрал прането, за да го върна. А, това е Байтошо Лапата. Ето, още един същия Байтошо Лапата. Той е също легенда. Байтошо Лапата беше в моята бригада. Бригадата ми се казваше Млада гвардия. Най-младия беше на 75 години. Да. Млада гвардия. Байтошо Лапата беше един огромен човек, наистина огромен, и аз сега го базиках. Байтошо, що ти викат лапа? И той, като ме хванеше за главата, и пръсти му се събираха тук отдолу, толкова огромен. Та Байтошо Лапата се излежава при съдата, пускат го, и излиза Байтошо, обаче вечерта, зимата, нито има къде да отиде, нито и вечерта почва да тропа по вратата на затвора. Алармата беше стояна, алармата беше на зарателствената, и идва и се смея, викам, ко стана старши? Байтошо става нос тропа на вратата, не оставя да спим. Що? Отворете, добри хора! Отворете, добри хора, да се прибера! Отворете на топло! Байтошо Лапата наистина е легендарен и като човек, и като просто
Излиза си от затвора, купува си една машинка. Помниш едно време стените ги пръскаха? Да. Нямаше такива тапети, да? Той купува си една машинка и тръгва по селата. Отива в първото село, цани се, нали, за 20 лева може да ти поеди с стаята, с бяло и една женичка го хваща и вика, искам да ми боедисаш, ма искам тук да имам рози вътре в стаята. Нали? Правиха едни такива фигурки, да, рози. И той вика, за розите трябва да ти кажа, че към трябва да прибавим и мастика. И тя бяга вътре в хоремака, купува мастика, носи му мастиката. Нали, той отваря уши, ще сипва вътре, тя затваря вратата и той дига шишето. И в същия момент тя влиза и му вика, искам да са джилти. Той обаче, нали, е налапал и виж го измамника, но веднага прави на стената. Пфф, размазва и вика, аз ще станат много хуй жал. Пръска и стената бяло, жената гледа, розите ги няма. Той взима вече 20 лева и вика, ти кой иска за един ден ли да цъфна? Чакай на другия ден, ще виж как ще цъфнат. Вярно ли, че това, че веля затворник, затворник за винаги? Тоест, че носи затвора със себе си, след като излезеш? Носиш го, истина е. Ако ти кажа колко често съм го сънувал, и това се отразява на отношенията и връзките с семейството ти, с близките, съмняваш се във всеки, особено ако си предаван от най-близки приятели, от семейството си, ако си предаван, в тебе се натрупва една такава злоба, хъс, гледаш на всичко с подозрение, страхуваш се от хората, срамуваш се да покажеш истинския си образ и за всеки случай си си ударя на ръчна спирачка. Но в интерес на истината има хора, които те просто са свикнали, но за мене, за мене дребната мижитурката не може да се промени. Истинския, който желая да се промени, се променя. Но... Значи, че онзи ден, сега се сещам, между другото, не съм се приготвил с това, като ми... И то е свързано за просто, който е към това предава ли се по генетичен път, защото очевидно при баща ти комунист, уважаван да. Човек и така, да пътия паш. Разправям на една дама, забравих името, може би, като съседа ти сетиш коя е, бургарска дама, по някакъв друг повод ти виждам и разказвам, викам, отивам да представяме книгата на Савко и може би ще го снимам на другия ден. И тя вика, ти знаеш ли, че вика, с Марионка съм съученичка, така ли се казва дъщерята? Голямата Марионка. И казва, един ден отиваме на бригада някъде ги закарват, вкарват ни, имаме много малко помещение, такова едно, и тя вика така, погледа и каза, отвънка помещението е по-голямо, това не е цялото, няма места за леглата. И наистина, като бутнахме една секция и отзад има врата, скатинар. И Марионка така огледа, си казах, че има някъде тук скрито нещо. Гледа, каза, дайте фиба някоя има. Те казали, нямаме фиба. Те казали, добре, дайте клавер. Дай-ка пред очите за секунди отвори катинара. Ти ли си е научен, сигурно? Не съм. Не съм, но явно в гена. Възможно да съм ми показал. Дали ми кажа точно къде? Консулворар ли? Некъде били на бригада? Възможно да съм показал. Например, за секунди, тук на някои приятели показах как се отварят близнеци и такива истории. Възможно е. Защото в интерес на истината си спомням се, като излезах от затвора, Марионка вече беше 15-16 годишна, дойде да поживее малко при мене. И в този си период... Може би да. Да, и... Това е много интересно. Как децата ти го възприемаха това днес? И сега, и Калата, и Марионка. В смисъл, срамуваха ли се? Ти какво им казваш? Баща ви е затворник, разбойник? Усещаш ли натиска върху тях, не само върху тебе? Върху тебе, и аз върху тебе съм свидетел бил. Тук са заплачани, какво мислиха за тебе? Дали, края на 90-те, да, сега какво мислят? Да. Сега вече се гордеят. Ами, убеден съм, че са се срамували. Убеден съм. Но Калин, например, не ме е видял в друга светлина. Да. Той ме е видял като човек. Попаднах на майка му. Ти най-добре знаеш, това е най-жестокия ми надзирател. Да. Човек, при който 5-4 няма. Знаеше случая, че Иво Карамански идва тук да ме моли да тръгнем заедно да правим. И тя ми постави условия. Или ние, или те. И аз избрах семейството си. И сега даже някой път се шегува с мен. Мисля, че и ти веднъж ми го спомена, че съм ретро-мутра, че всичките са в гроба, аз останах жив. Да. Ами виж какво, трябва да знаеш кога да удариш спирачката. Това е във всичко, като в спорта. Големите спортисти, истинският спортист, знае кога да слезе от ринга. В противен случай ще стане за кашмерна. Не съм го правил за любов от това да взема пари, да стана богат, защото не съм станал въобще богат от кражба. Не съм си купил нищо от кражба. Спомних си даже веднъж, че първата кола, която си купих, шкодечка с крадени пари,
2000 лева му ги дадах. Те вземаха се 20 дена, ма прибраха, още не бяха прехвърлил. И той си прибра колата обратно. И 2000 лева, да. Никога не съм печелил от може би съм го правил, дето някой се базика от колегите, за спорта. А какъв спорт беше? При всички положения, какво да ти кажа, това наистина глупаци. Играем футбол при положение, че знаем, че ще набият. И при всички положения ние губихме, но продължавахме да се натискаме там. Може би удоволствие, че прецаква системата, че не си непокорен, че... Така, аз пък си спомням от времето на комунизма, че тези, които са били в затвора, въобще ги гледахме с голям така... Сега, ние, градски деца, може би сме си го доизмисляли малко. За нас те бяха смели хора, бяха тарикати, които... Ей да, да, който се бореше с системата. Аз... Да. Ушивите, те в София им викаха ушиви, милиционерите. Да. Нали е то, ушив, он е ушив, гледай си работа, нали, зъбът им се. Какво ще ми направиш, бе, аз там гъде ще ме пратиш, защото там се връща. Да, нали? Да, да, точно така, да. Та, така нищо, им говореха, което за нас беше, нали, ние се насираме от страха, те се изглеждат. Ами аз имам такъв герой. Случай и то преди около 7-8 години. Насето беше отишла в Тайланд. И тук е един небезизвестен созополски псевдобизнесмен откраднал от тогава от хората на Иван Костов, дали му пари да купува места на Буджак. Пооткраднал така доста парички и идва време, хората си ги търсят. И го поръчали на кой ще го поръчат? На Митю. И да, и тръгват да го роват, питат хората, идват, роват. И той научава. И аз съм застанал пред магазина си и говоря с точно един от тест, на който е поръчан. И той ми звъни по телефона. Намерил ме телефона и ми звъни. Савко, ти познаваш ли го този? Да. Какво такова? Викам, ко? Ми познат ли? Искам да говоря с него. Поръчан съм при него. Това е разговор и аз викам, виж какво. Не мога нищо да ти кажа и затворих телефона. Мина време, една година, един райли бяха убили жена му горе в обзора, ако се сещаш, гръмнаха, да. И... Аз съм тук, насето трябва да пристигне от Тайланд, трябва отида да я посреща на летището. Звънят ми от магазина, знаеш, имах денонощен магазин в Бургас. Управителката вика, шеф е тук двама от милицията, ти носят призовка. И аз викам, я ми ги дай. И викам, кажете, момчета, не е за... Трябва да се викам, момчета, вие послушвате телефоните, какво да се виждаме? Кажете ми за какво да дойда. Еми, не си Боб, София, трябва да се видим. И аз веднага се обаждам на Тошко Ботилов. Викам, бате, Тошко, длъжен ли съм да отида, нали, той е юрист. Не. Той вика, не, ако нямаш призовката ни ти е връчена, 24 не. Часа, нямаш да отидеш. Но вече глождаме вътре и звъня. Познати, всеки има навсякъде. Звъннах на един приятел, който има връзки в Несебоп и вика, така и така, така и така, за еди кой си, който има тук хотели, мотели, за него те викат, заплаха за убийство. И аз отивам, взимам си призовката, отивам в полицията. Заставам пред полицията и гледам един крач напред-назад, ама ти си дребен сравнение с него, тук обица и татуировки тук по врата. Разбрах, че 100% чинге и бутам го и викам, ако търсиш Савко колата, аз съм. Той явно очаква някой като него. Той ме погледна е такъв, вкарам в една стая, тук седнаха трима, тук трима, аз тук и от друга страна още един. Какво работиш? Аз викам крадец. И какво да им кажа? Какво се правят на луди, като много добре вече знам за кого викат. И те отдалече почнаха така и така. Аз викам, момчета, айде да се разберем. Дайте да говорим за... И споменаваме това на човека. И те всичките ме гледат като отрепани. И единия нещо вика. Ти знаеш ли, че ако бяха, както убиха на рали детето, и аз с целия си акъл се обръщам и викам, слушай сега, когато отидеш на лов и имаш вълчета, убиваш и вълчетата, защото утре вълчетата ще станат вълци. И се обърнеш, това Владимиров ли, как се казваше шефа на НСБОП в Бургас, вика, ти знаеш ли, че мога да задържа за 24 часа. Обаче аз си отидах с една торбичка вътре, хавлината, хавлия и викам, ако ме задържиш, ето ги, аз вече знам. Но вечерта в 10 часа някой ти тропне вратата, не отваря. Що? Защото съм аз. За какво ще ме задържиш, бе? Обясни ми, за какво ще ме задържиш? Разбираш? Така че ако си говорим за системата, за чингетата, его сега, питам го той, застанах до него, го питам, ти наистина ли си чинге? И той вика, да, главен комисар, ми ти вика, ти ви приличаш на мутра. И той вика, ми ние трябва да се внедрим сред мутра. Еми, да, това е под прикритие. Да. Под прикритие, те има много такива. Та, едно време някак си лъхаше от милиционера. Аз като видях тук в Созоп, обай ли е милиционера, минах на другия тротуар. Страхувах се от милиционерите. Сега ти ги виждаш какви са. Те, в интерес на истината, кажи ми, къде има
престъпление или престъпна група, където да нямат замесени хора от органите на реда. Да. Така ли? Да. Това недъзите на времето ги остана настрани. Да. Повече ни интересува психологията на затворника, този живот. Много важна част, която в твоите книги много хубаво присъства, е затворническия фулклор. Това е един цял свят, който се сменя с всяко едно поколение. Ма там си има, там има ред, който ти не би създал в къщата си. Там има ред, там не можеш да направиш нещо, което е против, да нарушиш закона в столовата, да говориш в столовата. Мистършината те дига и няма да се нахраниш. Няма такива работи. Или пък да излезеш на каре, изкарват на каре, особено в тежкия салон, имаш право два пъти в седмица да излезеш на каре. Да, през на разходка. Да, да. И излизаш на 8 метра един от друг. Излиза първия, излиза втория, излиза третия. И един тиквеник, наш бургаски боксер, Кършито. И той лежава едно огромно говедо. Понеже не бяха го изкарвали него един месец, излиза и първото, което вижда, гълъби. И понеже той е галабар, спукаха го от бой. Защото се свирна на гълъбите. Спукаха го от бой, ти казвам. Да. Ама няма. Но в интересните дете има и такива комични. Ето той, за който говорим, Топкаров, това убиеца. Въведе в затвора, че всички затворници трябва да сме с затворнически дрехи. Обаче в тежкия салон нас никой не наоблича. Кой ще не изкара нас? И не изкараха на каре. И въртим ние карето и по едно време старшинат се обръща и вика, вие защо нямате затворнически дрехи? Цикъл ли му дошъл, отеда знам и меня. Събличай се и всички си са... Представи си сега, един с слипове, другия с шорти, третия с бермутки. И жените отгоре от щастовоса, защото се гледа от щастовоса, почват се смеят. Топкаро въздесъщия, той е отдолу канцеларията му, поглежда. Що са така, бе? И той вика, нямат униформа. Абе, Серсемин, я се събличи! И старшината се събляка. Старшината, събляка старшината. Разбираш ли? Да се представиш за какъв човек ти говоря. Да. Еми, те са всевластни, господи. Да. Не случайно във филмите, половината от сюжетите затворнически са битка между директора на затвора и някой по-изпечен, нали, да? Тарикат. А обаче аз за друго ти говоря за фулклора. Говоря ти за това арго първо, нали, тия поста, кофти, всички тия думи. Те в момента запазени ли са според тебе или не? В смисъл, не. Като гледа затвора, заварваш ли там фулклор или си го носиш със себе? Не. Ти си го носиш със себе си? Да. Защото ти, примерно, особено бургаските, али бургаските... Ето, нали, например, тук... знаеш ли в затвора, сидим и си говорим нещо, говорим да направим нещо вечерта и в един момент се появява някой, който знаем, че е ухо. И само се обърне, кае 6. 6 значи опасност. Да, да, да. И всички, нали, блокират. 6. Да. Това са... С течение на времето ти неща се променят. Не, и те вече няма стари затвори. Ти виждаш кой влиза в момента в затвора, този, който не може... Аз даже определих правосъдната ни система като един мост на трака, посредата стои съдията. Ако можеш да си платиш таксата, минаваш. Ако не, съвършваш обратно и си излежаваш. Значи има един много хубав термин за положението в момента. Казват, съветската правосъдна система е безжалостна. Тя преследва всеки престъпник, настига го и го задължава да делят. Ето. Не пропуска. Да. Не може да не дели с тях. Но това е друга тема. Нали, тя е, може би, интересна. Не, хората са променени. Ние да. Говорим за обществото като едно, нали, за затвора като едно наистина затворено общество, със свои закони, със свои правила, свой език, своя култура, свое изкуство. Нали, кажи сега, с какво занимахте там като походойствена самодейност затвор? Това също е интересно и забавно. Примерно, Янчо ти каза, че си лежал с него, Янчо отговарял за художествена да. Самодейност. В бургаския затвор бяха вкарали един учител по пеене, Бай Геш, легенда в Бургас, като преподавател. Някаква ученичка се оплакала, че е фанал за задника и Бай Геш го съдеха една година. Една година, защо фанал ученичката за задник. И Бай Геш, естествено, веднага прави Забирски лежа художника също в затвора. Бай Геш прави хор в затвора. Понеже аз съм усере, това значи, че на 4 месеца имам едно свиждане. Право. На 4 месеца едно свиждане. Ако пея в хора, ще ми дадат допълнително свиждане. И естествено съм се записал. И сме се наредили и пеем. В Бургас, ако само ти кажа имената, просто старите бургаи ги знаеш, ги изпадат. Кърча, Коча, Кържито, Морфито,
ачката, кебапа, всички ние сме наредени и пеем. И пеем на верх, въй, товариш, че сех, пламес там. Байгеш прави така. И отзад се чува, ау-ау, имаше един арабин, Алия Басенген. Дето му викам, за коли жиш бе? Нищо бе, брат, 40 кило хашиш бе. Нищо бе. И го пита Байгеш, Али, какво правиш бе? И той вика, пей бе. Какво пееш бе? Кво знае това пей? Нали ще дава и свиждане бе? Кво знае това пей? Ще дава и свиждане. Той пее арабска песен. Да. Алия Бас Анген. Да. Нали, тук всичко е пълно, нали, с такива артефакти от затворническата култура. Тя в момента въобще е абсолютно изчезнала, защото все пак по времето на комунизма тя си беше нещо много по-строго и строго охранявано във всеки един смисъл, нали, отвън и отвътре. Но много са важни и вътрешните правила, освен тия, които ви ги налагат, тия, които вие сами си налагат. Нали, там... Ами стария затворник не си оправя леглото. Да. Оправя хърбата. Да. Хърбата стария е затворник, да. Не само на обраница, нали, си, да, има си иерархия, да. Стария затворник не чисти помещението, нали? Всеки има според... Иерархията някой чисти. Да. Не, не, всеки да. Как се разпознават моите старите клигота, пак е готово. Кое? Как се разпознават моите и старите с... Ами има, той е един обичай, той е много такъв един... Имахме го, сега не знам, сигурно 100 на 100 го няма. Казват ни, ще докара двама нови в килията. Старшината казва, пригответе две легла, двама нови в килията. И хвърлиш една бяла кърпа отпред на вратата. Отваря се вратата и бялата кърпа. Но обраница, който никога не е лежал в затвора, като види кърпа, ще се наведе да я вземе или ще я бутне да я изтърси. Стария ще извърши краката, на нея ще влезе. Да, да. Стара куче влезе вътре. Да, да. Знае, добър рад. Това са неща, които... Знаци за разпознаване. Да, знаци за разпознаване. Татуировките ти не си татуиран? Татуиран съм тук само, да. Понеже спомена Марионка, да, да, отдела. И бяха ми казали, че отдолу между петата и пръстите, точно тук отдолу по средата, да, е много болезнено и там пробвах. Да. Наистина е невероятно болезнено, там, да, страшно. Страшно много в нервни окончания. Да. А иначе тази философия, изобщо за татуирането, как си обясняваш ти, откъде идва? Те са вече стана модерно, е? Да, преди, сега е модерно. Но преди тогава, казаха, да, като видят някой сътрудник, казаха, ти не си бил в затвора. Да, да, точно, да. Ами това е скука, няма какво да правиш. Представи си цял ден, вътре затворен в килията, да речем 30 човека сте в една килия, върнали сте се от работа, няма какво да правиш. Представяш ли си 30 чифта цървули как миришат? Да, улисяваш. Да. Представям си го отказано. Някой беше сипал в Пазарджик, не знам, нарочно ли беше го направил от казана с макароните, беше сипал прах за пране. И целият четвърти етаж се осрада уши. И понеже килиите са затворени, и всеки си ползва цървула. И няма да забравя един циганин тропа, ще викаше. Граждан старшина, устройство ме, бе. Не може да кажа устройство ме. Устройство ме, бе, граждан старшина, устройство. Добре, то няма туалетна в килията, така ли има кофи? Или има туалетна? В килията има кофа само. Кофа, да. Туалетна няма. Кофата и тя е една. Ужас. Кой по-напред? А в тежкия салон те пускат само сутринта да си изсипиш кофата, да, да се изплакнеш и да се прибереш. Имаш право 5 минути на туалет. И някой старшина, за да скъси или ако закъснее за работа, ни пускаше по 3-4. В тежкия салон това е изключително забранено. И тогава вече имах удоволствие да се запозная с Георги Заркин. Политически затворник, понеже аз бях в 6-та килия, той беше в 7-та килия. И 6-та килия си ми остава за мен като спомен. Добре, а това наистина ли е изключително депресиращо, това си сам? По-страшно, отколкото си с 3 души в една килия? Да ти кажа честно, в началото си мислих за другаря Ленин, защото, нали, като гледахме филми как крачи в, да, килията сам, крачиш напред-назад, напред-назад, тя килията колко е? Метър и 20 на 2,80. Това е килията. Един прозорец имаш, през останалото време една лампа, която постоянно ти свети вътре и той е горе зад решетка. Не можеш да я преодолееш по някакъв начин, да я загасиш. И толкова бях свикнал, че да съм сам, че аз не знам дали знаеш, първата смяна на имена и на нрави беше на помаците. Не на турците, на помаците. И бяха и докараха в килията ми едно момченце, но чакаха да навърши 18 години, Милен, само ако вмисля, трима или четирима бяха ги осъдени на смърт, чакаха него да навърши 18 години и него да го осъдат.
Та като го докараха в килията, ми наруши режима, защото аз бях свикнал, като ми дадат супичката, си сядах на кофечката и седях с супичката, а той ми наруши на режима. Сега трябва да се съобразявам, има и втори човек вече. И си спомням, техните бяха му донесли на свиждане един буркан с мед. Аз бях вече от 9 или 10 месеца сам в килията и не знаех какво е това друго ядене. И взимам лъжицата и бъркам и ям мед и той сега стои и ме гледа, вика, наборе, защото набори се викам. Викам, кажи, Миленчо. Абе, той го сере муха, не го сере слон, бе. По-малко да я. Да. После говориш за... Тоест, самотата не те ли побърква, смисъл, като няма с кой си говориш, да обмениш думи, какво правиш? Сидиш, мислиш си, спомниш си? Нищо, лишиш, спомниш си, мислиш, куриш планове, ако ти кажа, че скоро си хвърлих едни тефтери, намерих, като излеза, за да не се включа в някой трудов колектив, как да отглеждам свине на село, кокошки да отглеждам, такива работи. Нали, само и само да не си пак сред хора, да няма съблазън да се отделиш. И понеже каза за в тежкия салон в Пазарджик, понеже дълго време лежах сам и казах, станах симпатичен на старшините, защото там са само осъдени на смърт и за насилвачи и политически, има изкараше старшината от време на време на чиста коридора и един ден килията на един от смъртните отворена, няма никой. И аз го помня, защото като минавах край него, сега му виках, как си бай, Георги? Той вика, много му боли от краката. И един ден преди да го отрепа, той вика, моля се, донеси една кофичка с вода. Тежко трепа, той иска да си потопи краката. Да, да, подагра има. Да, да, подагра, да. Та него го нямаше, а на шкафа му, натрупал отгоре, няма да забравя, никога няма да забравя. И, от яйца, какво правим, като ги бъркаме? Омлет ли? Омлет, да. Донесли му техните омлет в една кутийка и такива работи. И аз питам, обръщам се, питам гражданите, защото те ще се върнали, какво да ги направи, той век, вземи да ги изядеш. Представяш ли си? А те са го да стрели това, да? Дигнаха го, да го трепат, да, махнаха го. Представяш ли си? Седа, ям, преглъщам и рева. Защото бях свикнал с него, нали? Обаждам се, ко става, бай, Георги, какъв е, що е? Храната на смъртния всъщност ме върна към живот. Видях какво е яйца. Да. Бяха му донесли лимон. Лимон? Да. И това са нещата от... Виж, яйца как те се радват. Нали? Дето сега, ако ти ги да ще кажеш, нямам. Да. Да. Не, не само. Метафората уже да. Се не. Яйцата на смъртника. Да. Ясна метафора. Дай се върна към нещо по-весело, макар че какво да е весело в един затвор, няма какво. Този фолклор затворнически, всички тия изречения, кофтито, например, като фигура, там се става като ставаш кофти по заслуги, наред ти е. Не, ще кажем, че кофти е човека, който отговаря на кръга за чистотата. Да. Значи, това е привилегия. Кофти, много голяма привилегия. Там кофтито, той ти определя, аз, например, а що му викат кофти? Защото кофти значи лош. Кофти е лош. Защото сме е лош човек. Да. Еми, аз съм бил кофти. Значи, и аз съм бил лош. Но не си спомням, напротив, мисля, че с нощи го споменах, даже Алина ще потвърди, човека дойде да със сълзи на очи да ми благодари, че преди 44 години съм го спасил в бургаския затвор. Ами, момче от Силистра на 18 години, войник, прави опит за бягство, фащат го и го докарат в бургаския затвор. И попада в моя отряд. В килия 24 човека, новобранец, всеки точи зъби. И аз го взимах под крилото си. И дойде преди 4 дни на вратата, мина покрай лексикон, видял Савко колата, спомените го връщат назад, попитал там, те му казали, дойде тука. А там пред Алина ревал, да. Разправил на нея. Дойде вече мъж на възраст с жена си. Ти сигурно не ме помниш, но аз така и така. И даже ми подари някаква книга, купил там. Ми подари с едно признание голямо преди 44 години. Ой, благодаря ти, че преди 44 години първото, което ме спаси и второто, което ми даде надежда. Това са благодарностите, да. Добре, ти го наметна там, а я дай да го кажем направо правте. Хомосексуализма в затвора, толкова явление масово ли е каквото... Тогава се... нямаше. В нашия това салон, в дърводелната, където лежах аз, имаше само двама хомосексуалисти.
Друго, такива нямаш. Естествено, тези, които идваха от Бойчиновци, там е, знаеш, беше за малолетни престъпници. Там като влезат при по-големите 17-18 годишни, като им докарат 12-13 годишни ученца, те там ги правяха. Да. Всеки, значи, знаеш ли се, от Бочинов си дойде ли вече... Да. И там поне момчета, млади, бушилки, да, на хормоните, да, и да, те и си чукали, да, си завърт, те си вика. Да. Но в Пандиза нямаше такива неща тогава. Определено имаше, естествено, наказваха някой. Да. Например, аз също имам случай, човек, който спасих, скара се в дърводелната, в моята бригада, се скара с едно гурдовско шили от Грудово и се сбиха. Но това момченце Слави беше много корал и го наби. И съм в килията вечерта, килията е още отворена преди проверка, идва немия, имахме един нем, в моята килия го бях вземал и туалетната нещо става. Бягам и сварвам Маринката и трима-четирима стари рецидивисти, метнали го, претрепали го от бой, се бляковали го голи и вече го готват. Ко ставите реката, ко правите ви? И естествено, няма да ти разправям подробности. Не, нищо не стана, просто им казах, че той е в моята бригада, значи ако искате, все едно, че искате мен да чукате. Ко правим до тук нататък? А там в затвора имаш право инструмента за храна и лъжица. Като я наточиш от задния край, става... Става оръжие. Да. Аз видях с очите си как в Пазарджик два отряда се разминават и докато се разминат, единият закла, другия го закла. Предал го, вкарал го в затвора и закла го. Да. Ако трябва да обясниш на някой, който няма никаква представа от затвора по социалистическо време, какво е бил с едно или с две изречения, какво ще му кажеш? Внимай да не попаднеш, бягай далеч от там. Или те, в затвора ще попаднеш. Затвор е създаден от хора, от човека, против човека, за благото на човека. Аз сега обясним го. Създаден от човека, против човека, за благото на човека. Е, кое е това благо? Влизаш в затвора, аз съм виждал хора, които влизат и преди малко и ти го спомена, влезе за гуми и излезе късо разбивач. Ето го. Значи там си, там са шлайфас. Те пък се успокояват един на друг, че в клетка не държат гарги, да, а държат само славейчета. Да, всичките са славейчета, виждате, лажим, да. Или опасни животни. Да.